Жители на Панагюрище се събраха пред сградата на съда в Средногорския град на протест с искания за ефективно работеща правосъдна система. Хората настояват за мерки срещу домашното насилие. Разбираемо, в фокуса на вниманието попаднаха и направените промени в Закона за защита от домашното насилие. С тях интимната връзка се приравнява на фактическото съжителство с брак и без брак. Тук съм, за да кажа нито една повече. Промяната в Закона за защита от домашно насилие с тези думи, които се заменят реални човешки отношения и бягането за обикалянето на всъщност истинските житейски ситуации, и ще бъде много сложно на колегите адвокати и на всички специалисти да могат да обяснят това какво е. Към протестиращите се присъединиха и родители на деца, загинали на пътя. Искам, когато има убийство на пътя, значи убиеца моментално да бъде задържан в затвора. И през това време те да си гледат документите по най-бързия начин, да съставят експертизите. Сроковете на тези експертизи да се определят със закон, защото в момента изобщо не съществуват срокове за издаване на експертизи. След случаите на домашно насилие, станали публични през последните няколко седмици, освен промени в Закона за защита от домашното насилие, народните представители одобриха на първо четене по-строги санкции за нанасене на телесна повреда. Промените в наказателния кодекс предвиждат от 3 месеца до 2 години затвор за причиняване на лека телесна повреда и отпадане на възможността за присъждане на пробация.